От 13 до 17 октомври в кино Люмиер, под патронажа на министъра на културата Вежди Рашидов, ще се проведе първото издание на Международния фестивал на анимационните филми Златен кукер София 2010. Коража го събирам 21 години и 14 преди това от студия за анимационни филми, в която работех преди години. И заедно с моите колеги, аниматори, предимно млади аниматори, създадахме Българска асоциация на независими художници и аниматори на името на големия български аниматор Тройко Пройков, който е учител на повечето от тях. Направихме асоциацията с цел да си помагаме да възобновим и фестивала. И от игралното и документалното кино доста сериозно надават глас за ограничените средства в областта на кинопроизводството. Сигурен съм, че по някакъв начин това се отнася и за аниматорите, но те като че ли са по-мълчаливи, може би защото погрешно мислим, че анимационното кино е евтино кино. Не са по-мълчаливи. Ние като асоциация се присъединихме към декларацията, която Съюз за филмовите дейци всъщност отправи. Е подписано от 10 сродни организации, така че ние също се присъединихме. Но в крайна сметка кино може да се прави, когато човек е влюбен в работата си, винаги може да намери начин, така както ние досега сме намирали. Той е просто фестивал на младата анимация, на младите. Знаете, че Европейския съюз обяви тази година за година на младите. И в крайна сметка работата с колегите аниматори в асоциацията и Българско национално радио, фестивала беше едно естествено дълго чакано продължение като идея. Да ни ориентирате в програмата това, което ще видят зрителите на фестивала. Ще участват 128 филма в конкурсната и информационната програма, като селекционната комисия селектира 80 филма в конкурсната и 28 в информационната програма. Интересното е, че тази година, независимо от това, че сме в криза, имаме 11 български анимационни филми, което е чудовищно красиво и неочаквано. Аз съм безкрайно щастлива от това. Ще журира фестивала Чаба Варга, един от най-известните аниматори, който е много оригинален, много интересен, унгарски аниматор и много известно име. Чаба Варга. Златин Радев, единственият българин, който има номинация за Оскар. И Надежда Маринчевска, кинокритик, която има много издания, свързани с българската анимация. Къде живее анимационното кино извън фестивалния екран? Анимационното кино винаги е имало почитатели и публика. Знаете, че това е, може би, любимото кино. И преди години бяхме, мисля, че трети или четвърти в света, бяхме изключително добри. Нашата идея е наистина да опитаме да вървим в тази посока и да издигнем нивото и на българското кино и заедно да направим нещата. Но най-вече нашите аниматори, начина по който работят, правят филмите си и ги прилагат на световните филмови пазари. Доскоро имаше субсидии от Националния филмов център, но знаете, че спряха субсидиите. Лично аз не съм кандидатствала. 2 пъти само съм кандидатствала и се отказва. Така че може по друг начин да се прави кино, когато човек иска. Анимацията е вълшебство, ние правим магии всеки ден. И заедно можем повече.
От 13 до 17 октомври Международен фестивал на анимационния филм Златен кукер София. В НДК Кино Люмиер от сутрин до вечер ще гледате анимационни филми от цял свят и България. За деца и възрастни. Очакваме ви!